Скъпа, виж стойката й. Може ли да поддържа толкова изправен стой? Толкова удобно. Нося го от дома и когато излизам. Използвам го от 21 дни и всичките ми приятели казват, че изглеждам напълно преобразена. Ако не обърнете внимание на това, може да е твърде късно. Затова, моля, грижете се добре за гърба си, носете го и направете раменете си да изглеждат по-изправени, носете го и оставете животът ви да се преобрази, само 3 стъпки за коригиране на гърдите, отпускане на раменете и подобряване на лошата стойка. Ако не искате да продължавате да пренебрегвате стойката си, не препоръчвам да използвате този коректор за рамене, защото елегантността и красотата идват от натрупани усилия, така че не можете да го носите през цялото време, просто го носете по 2 часа на ден, след 2 дни мускулите ви ще запомнят деветата поза и гърбът ви ще изглежда поспокоен. Ако искате да имате изправен гръб, носете коректора и си дайте шанс да се промените. Когато гърбът ви е изправен, фигурата ви ще бъде по-грациозна и цялостната ви стойка ще се преобрази, без значение колко красиво се обличате, всичко е напразно. Ако стойката ви е лоша, един мой приятел, известен като звезда, ми каза, че носенето му само за 2 часа на ден ще помогне на мускулите ви да запомнят деветата поза и естествено да се изправят. По-старите коректори за стойка бяха малко тесни, някои бяха тънки, неудобни за носене и дори можеха да раздразнят кожата. Новият модел тази година е много по-удобен, не стяга и може да се носи под всякакви дрехи, напълно невидим, помага за поддържане на стойката, разтяга тялото ви и подобрява цялостния ви имидж. Носейки го, ще се почувствате сякаш сте прегърнати от чифт големи ръце, неспособни да се наведете. Само на 2 крачки на скифиста, вау! Веднага ще усетите как раменете ви се отпускат, той е напълно различен от другите продукти на пазара, широките през рамки няма да се забиват под мишниците ви, силно еластични са и са подходящи за всички възрасти, само 2 часа на ден са достатъчни, за да подобрите стойката и визията си. Носенето му прави всяко облекло да изглежда добре. Можете да се гримирате както пожелаете и да бъдете най-красивият човек, който можете да бъдете, но ако стойката ви е лоша, всичките ви усилия ще бъдат напразни. Носете го само 2 часа на ден и след като мускулите ви развият мускулна памет, стойката ви значително ще се подобри. Старият коректор за стойка беше до някъде тесен, през лятото през рамките бяха тънки и притискаха кожата. Този коректор за стойка е по-удобен и невидим, напълно скрит под всякакви дрехи. Коректорът за стойка ще ви помогне да поддържате добра стойка, да отпуснете раменете си и да повдигнете гърдите и главата си, подходящ както за мъже, така и за жени. Само 2 часа на ден могат да подобрят стойката и визията ви, правейки ви сияйни под всякакви дрехи.